Здравейте, аз съм Елена и днес ще прочетем заедно главата за неограничения потенциал на децата. Приятно слушане! Но преди това искам да ви покажа корицата на книгата, от която четем главите. Вярвайте в неограничения потенциал на децата. Вярата е онази невидима вътрешна увереност, за която не можем да предоставим доказателства. Даже и без доказателства, силата на вярата ни кара да сме убедени, че нещата са такива, каквито ги виждаме с нашите духовни очи. Силата на вярата е онази вътрешна енергия, благодарение на която ние растем, развиваме се и се превръщаме в нещо повече, отколкото сме били. Вярата е онази светлинка, която ни проправя пътя, когато е тъмно наоколо. Вярата ни дава сила да сме сигурни, че всяка стъпка в тъмното се струва, защото проправя пътека в бъдещето. Вярата в нещо ни прави активни, кара ни да го подкрепяме безрезервно, защото нещо вътре в нас ни казва, че това е правилният път, който ще доведе до успеха. Вярата може да е магическата енергия, която подкрепя нашето собствено развитие, но вярата може да излезе от нас и да разпръсква светлина върху другите хора или неща. Вярата в даден човек ни кара да изпитваме уважение и да ценим този човек по заслуги, които не могат научно да се измерят. Вярата е мощна енергия, която увлича след себе си и други енергии. Ако в процеса на себепознанието подхождаме с вяра, можем да видим и открием неподозирани съкровища в нас самите. Съкровища от мисъл, творческа енергия и готовност за дела. Това оформя нашите възможности, нашия потенциал на развитие. Потенциалът на развитие е комплексно понятие и се възприема като нещо, което притежава или проявява способността да стане или да се развие в бъдеще. Нашият личен потенциал включва всичките наши таланти, умения, способност да научаваме неща, бързината на ума, творческото умение да създаваме нови оригинални неща. Нашият личен потенциал включва и всички скрити и все още ясно несъзнавани наши богатства да творим. Понякога трябва да изминем дълъг път, за да открием нашия потенциал, да открием, че и ние сме способни да правим добри, умни и красиви неща. Известно е, че хората се раждат с личен потенциал. Всеки човек притежава личен потенциал и способност да учи и усвоява. В потенциала включваме и наследените склонности, които могат пасивно да се седят в нас, но могат и да бъдат развити, ако ги осъзнаваме. У човека е заложен потенциал за развитие в много посоки области. Важното е да се научим да слушаме вътрешния си глас и да изберем онази посока на развитие, която ще ни кара да се чувстваме в мир със себе си и ще ни носи щастливи мигове. Невъзможно е за един човешки живот да развиеш потенциала си за всичко. Важното е да се избере пътека и тя да се следва, като се инвестира в нея време, работа, дисциплина. След време можем да сменим пътеката, по която вървим. Може да тръгнем по друга професионална пътека. Пътеката на нашето личностно духовно самоусъвършенстване обаче никога не трябва да прекъсва. Всеки нов етап от живота ни предлага нови предизвикателства и трудности, които провокират развиването на нови черти на характера. И тук изключително важно е дали вярваме, дали сме убедени, че ние като всички хора притежаваме подобен потенциал, а също и вярата, нашата увереност в това, че можем и заслужаваме да продължим да се развиваме. От тук идва и вярата в собствения ни потенциал. Вярата в това, че носим в себе си скрити съкровища и че нашата задача е да ги открием и да покажем блясъка им на целия свят. Вярата ни кара да проектираме мисълта си напред във времето, да създаваме нашите ментални реалности, които след това да материализираме. Човек не се ражда с вярата в значимостта на собствения си потенциал, но възрастните трябва да развият тази вяра от децата. Възрастните също така трябва да откриват потенциала за развитие на децата и подрастващите и да го насочват. Семейството е мястото, където трябва да започне запознаването с потенциала на детето. Родителите са първите учители в неговия живот и онези, които са най-заинтересовани съкровищата на детската душа да излязат наяве. Има много неща, които възрастните могат да направят, за да видят какъв е детският потенциал, който може да се развие. Всяко занимание с децата ги развива.
Понякога детското развитие тръгва в посока желане от родителите. Ако децата и подрастващите също приемат тази избрана за тях посока, тогава взаимното пътуване ще е ползотворно и развиващо. Ако децата се противят и не харесват избраната за тях от родителите посока, тогава родителите трябва да се вслушат в гласа на децата. Те забелязват, че децата им са по-добри в някоя област и започват да стимулират интереса и уменията в тази област, насочват я, дават и храна за развитие, намират възможности за реализация. Всеки талант, всяко умение може да се развие на професионално ниво и в бъдеще да положи основата на професионална кариера. Ролята на възрастните да вярват в потенциала на децата и да ги подкрепят в тяхното развитие. Вярата в това, че децата ви имат неограничен потенциал, не е фантастическа вяра. Това не означава, че сляпо вярвате, че вашето дете, например, може да лети като птица. Това не е фантастическа и безпочвена вяра, породена от вашата любов към децата. Става въпрос за това, че във всяко дете се крият неограничени, разностранни възможности за развитие. И възрастните са тези, които трябва да помогнат на детето да намери и отвори тази съкровищница в себе си, да ги мотивира, вдъхновява, подкрепя и силно да вярва, че техният потенциал може да бъде неограничено развит. Същността на професионалното и на творческото развитие е в това, че те нямат горна граница, нямат черта, зад която ти можеш да спреш да се развиваш. Хоризонтът на развитие е подвижен и се мести напред всяко ново постижение. Ако децата и подрастващите виждат семействата си възрастни, които самите те не спират да се развиват всестранно, тогава за децата това ще е естествена картина на света, която те ще отразят по своя си оригинален начин. Вярата в неограничените възможности се базира на това, което можем да правим, а не което не можем. Училището е мястото, което разполага с професионални методи, които да стимулират всестранното развитие на децата и подрастващите. Всеки урок, всяка извънкласна дейност помагат на учащите се да открият това, което им харесва да правят. Помощта на учителите е незаменима в това отношение. Те са тези, чието развито професионално око може да види потенциала, да го посочи и да го стимулира индивидуално да се развива. Може да се каже, че учителят е професионално длъжен да вярва, че всяко дете е в състояние да достигне своето ниво на развитие. Но на всеки учащ трябва да бъдат предоставени честни и равни условия за изява. Учителят със своя пример за постоянно развитие е безценен образец за подражание. Различните индивидуални методи за мотивация и стимулиране могат да оформят вярата на учащите се в тях самите. Създаването на атмосфера и емоционална настройка в началото на уроците е изключително важно. И тук личността на учителя е водеща в избора си да намери подходящата порция вдъхновение, тематично свързана и водеща към целите на урока. Различните жанрове изкуство могат да бъдат много полезни. Изкуството има терапевтичен ефект. То прави учащите се спокойни, концентрирани, чувствителни и толерантни. Това ще направи децата по-смели и те ще се научат да ценят своята индивидуалност. Ако възрастните по някаква причина изразяват скептицизъм, съмняват се и не вярват, че детето ще успее в нещо, това може силно да повлияе на самочувствието и увереността му. Желателно е възрастните да не изричат на глас тези си съмнения. Всеки опит се струва да се окуражава, защото е развитие в дадена посока, стъпка напред, движение. Вярата в неограничените възможности на децата означава, че за това стоят любов и доверие, а любовта активира свободата, която възрастният дава на децата в това пътешествие. Отношението на възрастните е от решаващо значение. Ако те безрезервно вярват и подкрепят учащите се, то това за тях ще е мощен енергиен стимул да не спират по пътя си. Възрастните са онази сила, която трябва да създава подходящата среда на развитие. Средата и атмосферата на развитие в семейството и в училище трябва да е вдъхновяваща, динамична, естетична, спокойна, радостна, толерантна, подкрепяща и с ясни правила. Децата могат да бъдат стимулирани в своето развитие с помощта на музика, изобразително изкуство, литературни произведения, общуване с природата. Те създават бърза и директна връзка с емоциите и душата, стимулират въображението и творческото мислене, създават хармонична среда. Учителят може да подсилва атмосферата, като внушава, че нещо необикновено, магическо и вълшебно се случва по време на урока. Това ще настрои учащите се на по-висока енергийна честота,
на която те ще активират неподозирани сили и резерви от потенциала. За децата и подрастващите е наистина важно, че възрастните, техните герои, застават зад тях, подкрепят ги и вярват в техния успех. Вярата е онзи двигател, който ще ги кара да се движат напред, даже и когато хоризонтът не се вижда. С вяра в сърцето си можем чудеса да сътворим.